Защо понякога ни е толкова трудно да поставим граници? Не защото не знаем как, а защото ни е трудно да понесем реакцията на детето, когато емоциите са му толкова силни. Детето плаче, мрънка, ядосва се, започва да се тръшка и да протестира. Това не означава, че някъде грешим. Емоциите на детето не показват дали границата е правилна. Те показват само това, че детето не е получило това, което иска в момента. Запитай се. Премахвам ли границата, за да помогна на детето? Или за да не ми е трудно на мен в момента? Истинската работа не е само да кажем не, а да останем спокойни и да успеем да удържим това не. Да приемем чувствата на детето не означава да се съгласим с него. Можем да приемем чувствата му и едновременно с това да запазим границата. Границите не учат децата на подчинение. Те му носят сигурността, от която има нужда. Възрастният е този, който трябва да поеме отговорност, да удържи емоциите на детето и да бъде негова опора в тези моменти. Аз съм Невелина Йочева, психолог и майка на 3 деца. Ако темите за родителството, емоциите и връзката с децата са ти важни, ще се радвам да ме последваш.